Студио Близнаци. Спомените при нас оживяват. Здравейте на всички приятели, близки и роднини. Ние, Демир и Зина, имаме честта и удоволствието да ви поканим на сватбеното тържество на нашите деца Иван и Мария. Тържеството ще се състои на 25 юни 2024 година от 18 часа в ресторант Сбъдната мечта. Ще кумуват Мантас и Минка. А за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Попеле. А на 22 юни ще бъде нашата кана. Очакваме ви, заповядайте!